Георгиешното време. И тук вече всичко е ясно. 2-0 за Георги Георгиев и първа позиция в индекс 9. Само да не е дал някаква осмица сега да го... И това е много добра осмица. Аз съм 7-6-5. Съм 7-6-5. Изключително добра осмица. За време естествено е борбата тук. 276,3. Сега вие сте, точно аз си говорих с Жоро, че сте първи отбор, който се радва, че е дисквалифициран, нали? Задължително дежурната снимка доста твърдо. Само ще ви моля, покойте, защото знаем колко време още ще стои. Бързо, след някакво време Рейс Америката автоматично сваля записа от таблото, така че имайте го предвид. Браво, момчета! Аз се пошегувах с Христо Петров.